Искате да ви чуя как на видео отговор, как чувствате земетресението? Ние сме 4. Алекс е допълнителна. Ами значи, както си спях и си отварям очите и гледам брат ми как се тресе в легото. Е така и се чуя с едно имам паркет къщи и всичко скърца. Да, ти си. Добре, аз го почувствах така. Какво ще че Аз съм на 14-ти етаж и че блока ще падне и беше така кръгло. Аз го почувствах, аз първо начин спях и се чуих защо сгради в съня ми се тресяха. И после мама дойде ме се го и каза, че имам земетресение. После пресечих земетресение, бях си легнала и заспал и като го усетих, скочих и почти излезах през вратата. Аз го преспах! Снимай тука! Ето пиче, голям пич е един от най-добрите приятели ми е Сътия, бат Пича. Арчалка.